Злато, там къде е минало. Да. Вече на Google ги видя бързите, да, бе, тия бързи бихме. Греши бе Златко там, и Вълев, измана за греши да там. Вълев има смисъл, умее да кара. Е бил с него да Да, живее, да. ама това Не, да. Офроуда продължава лек. Всъщност виж шлем под върха, нали? Под каньоните. Ма не, тук цялата Под е каньона. цялата Да, това е местността, да. цялата е така, да. горе дет бяхме може пак да. Да, да. Бяхме над каньоните, сега сме под Той каньоните. има и каньони. Да. Те каньони пък в те град, така е. Не видя това неща. Той е Злато там с лодката. Ами не бе, трябва, че хванеш, ако хвърлиш надълу някакви 10 вълици. Да бе, ще фаниш чудовище от лов месо. Да. Тогава ще фанеш някой така. Който има тук, такова има там. Да. Да. Но там идеята е, че е по-дълбоко, примерно, и може да има някакви така по-сериозни риби. Като за Струма дето се водят легенди, че отдолу ки под моли имало сомо и дето да си бе мамата, различно В Струма. Аз не съм чувал Струма да фащат сомове. В Крестенско дефиле. Нали Струма върви там? Да. И там някъде по тия завои, дето са отвесни скалите, отдолу имало големи подмоли и не знам какво Пещери има там. сигурно. Да, подземни, подводни пещери. Много Може да ги пащам. Може да ги пащаме там. Подмолите всеки. Там бях с полото. Почти пристигнахме. Ето и не го бяхме докарали тук. Фащаше с кобарчета. И дядото бях на гара. Цецо не има спирингите. Не, той е от моите, той е от моите. Аз много обичам да лова на пух. Тук надясно. Тук наляво има един път. Който не съм да дочи. Та, живак по принцип, ето го оставяме глас. Тук що? Ето го оставяме. Защото тук сега става по-струмно. Ето го оставяме това. И тук става от струмно вече за джипка. Това е магистрала. Иде камъни сигурно е имал преди. Еми, Злато. бай, точно е такова власт. С поглед не ме бъркаме, не ме бърка, ако съм напъркан. Какво става?
Той пътните представи го. Това е автобан. Трябваше даже маркировка и 2 ленти да се изпреварвам. И банкет. Банкет с каналки. Влизаме в това. Кеста на... или тук долу. Или това стеки ще минем. Ама не днес. Днес е това, днес е това. А днес къде? Значи не днес. Да, днес не стига. Аз гледам колко прясно тъп там трябва. Може да не е една само. Не може. И си идват хора в палатки и спрят тук на широко место. Може. Пак му да някой не може. Тук май не знам кой може да караш, ме карай. И тук сме малко. Ето това, бе. Да. Тук са едни камъни, май. Да, не може. Тук, виж къде да обърнеш. Тук е гоп път, да се продължа нататък. Това не така, с двете ръце. Така ли бе? Така обърни го така, няма да го видим това. Ихаш, кирива. Той има 70 за добре това нещо. Много мазен разпад. А ти видео ли беше? Видео тук. Айде имаш!